През последните седмици са зачестили авариите по главния водопроводен клон, чрез който се осъществява водоснабдяването на квартал Здравец Исток, отчитат от ВиК дружеството. Тези проблеми се дължат на факта, че тернитовите тръби, от които е изграден водопровода, са амортизирани и в момента са в лошо експлоатационно състояние. Схемата на водоснабдяването на квартал Здравец Исток е едностранна. Водата, която постъпва в квартала, се подава по един главен водопроводен клон. Той се захранва с вода от напорен резервуар, който е разположен на голямо разстояние от квартала. За да стигне водата до по-високите етажи на сградите или така наречената висока зона, е необходимо да измине дълъг път. Затова, когато възникне авария, се налага да се спре водоподаването на целия квартал. Освен това, мрежата работи при високо налягане. Високото налягане при водоподаването е друга от основните причини за възникването на аварии по мрежата. В рамките на проект за изграждане на ВиК инфраструктура на обособената територия, обслужвана от дружеството, е предвидено да се осигури алтернативно водоснабдяване чрез изграждане на помпена система за повишаване на налягането, която ще бъде разположена в квартала. Успоредно с това ще бъдат подменени голяма част от остарелите водопроводи, както и довеждащия водопровод, който водоснабдява квартал Здравец Исток. Водопровода е с обща дължина от около 5 км, като до този момент дружеството ни е подменило със собствени средства 1 км. Останалата част от тръбите по трасето на водопровода ще бъдат подменени по инфраструктурния ни проект, който се изпълнява с финансовата подкрепа на Кохезионния фонд на Европейския съюз и на държавния бюджет чрез оперативна програма Околна среда, както и с заем от Европейската банка за възстановяване и развитие. Бихме искали да помолим гражданите и гостите на град Русе да проявят търпение и разбиране, ако в хода на работата ни се налага водоподаването да бъде спирано за определен период от време. Екипите ни винаги правят всичко възможно, за да отстраняват проблемите своевременно. Благодарение на инвестиционната програма на дружеството и на проекта по оперативна програма Околна среда ще бъде подменена значителна част от амортизираната ВиК мрежа в Русе, което ще доведе до намаляване на авариите и подобряване на качеството на предлаганите услуги.